Bethesda is Abba. И бях изненадан от много неща. Оказа се, че Ада е пълен с християни. Ада е пълен с хора, които изповядват, че са християни. Но не вярват, че Исус е възкръснал. Кой повярва, чух ли, и се кръсти, ще бъде спасен. А който не повярва, ще бъде осъден. Може да е пастир, може да е владика, може да е патриарх, папа. Но ако не вярва, ще бъде осъден. Това е Божието Слово. И така намерих се насъни в Ада. И срещнах там един мъж и го попитах. Това е една долина на мрачна сянка. Мрак. Има там една долина. И попитах, къде е центъра? А той мъж ми отговори. Това е Ада, но къде е центъра на Ада, не знам. Но той се вгледа в мен и каза, бягайте! Този човек е обсебен от Исус Христовия Дух. И самия той се хвърли в един трап и започва да се зарива, да се затрупва, да се погребава сам. Но Дух не може да се погребе. Душите не могат да се погребат. Писано е, че когато дойде Исус, човеците ще викат на планините, паднете върху нас или затрупайте. А ние сега се въртиме пред Него и се правиме на какви ли не. Отидах, Ада е един огромен затвор. Отделни затвори, отделни отдели, където са затворени различни грешници. Дали ние сме чували за Ада, че е огненото езеро и така нататък, но е огненото езеро ще бъде след страшния съд. Тогава определените, фактически сега осъдените са в предварителния арест. Все едно в предварителен арест и там са задържани. Първото ми очудване беше в първия затвор, в който влезах, че видях там много монаси и монахини, християни, които са викали духове, които са врачували, които са паяни, са занимавали с окултизъм. Между тях имаше една жена, която предполагам, че може би беше ванга, но тя гледаше. Много предшанерено от това се съмнявам, че тя гледаше с очите. И там един брат от 50-та църква и той там и аз му казвам, ти какво правиш тук? А той ми каза, ми ходих при нея да ми гледа и всичко ми позна. И аз казвам, айде бе, всичко ти позна. Наистина ли всичко ти позна? Е, сбърка само рождената дата. Е, като сбърка рождената дата, ти не можа ли да се усъмниш? Как може, ти си 50-та християнин, претензира, че си кръстен Святия Дух и ще ходиш при братска да ти гадае. Какво търсиш тука? Тук искам да ви кажа, че един свещеник от Враца ми разказа, понявам се малко, пак се върли после на разходката и сада, че неговият там плисар се молял денонощно да му се яви Света Богородица. И един ден, както бил в храма, една светлина се появила в храма и от алтара излезнала Света Богородица, както е нарисувана на иконата. И той се зарадвал много, но когато коленичил да й се поклони, видял, че в ръката си държи цигара. И тогава скочен каже, Сатана, теб не съм те викал. И видените чете. Какъв е извод? Не можем да викаме да ни заяви този или този, дори Света Богородица, дори Исус, не яви ми се Господ. Веднага ще дойде дявол. Ще ти заяви врага. Но той е задължен да се легитимира. Трябва да има белег. Ето, познам и я, но не ми познам родената дата.
Разбирате? Не може Божия дух да греши. При него няма грешки. Той говори истината. 100%. Няма 99,9%. 100. Но той трябва да се легитимира. Да покаже нещо и ако се направиш на разсеян на това нещо и той почва да те лъжи и да те мами. Каза ми се, че там, в този затвор има и епископи, и свещеници, и хора, които не са вярвали, че Исус Христос е възкресен. А са били свещеници, а са рекламирани врачи. Те са рекламирани врачи. Оттам се озовах в друг затвор, огромен, натъпкан с народ, пълен с народ. Некой ме водеше и ми обясняваше, но аз не го виждам. И той ми говори и казва, тук са натъпкани ония човеци, семинаристи и богослови, които са завършили различни библейски училища и са се присмивали над Божието Слово и над Възкресението на Господ Исус Христос. Когато казва се им говорили за Възкресението, те са се присмивали. А некои са се пободвали, даже картината ми се даде, как некои казва Христос възкресе, а те хи-хи-хи, бутат се, викат, къде е? Къде е, като е възкресен? И аз си спомням, сега пак се отклонявам, че една година малко преди промените в България, два пъти народната власт издаде заповед на Великден да се работи, да бъде работен ден. Много добре си спомням, защото аз се обадих по телефона и казах на моя шеф. Шепе, аз съм християнин и на Великден не работа, ако искаш да ме опесиш, няма да дойда на работа. Прави какво знаеш. А той казва, що се обаждаш бе, щех ми да те покрием. Не се обаждай, все едно, че си на работа, ви казах, те ответна, че си бил на работа. Ето, има и такива хора, които защищават християни. Тогава на Великден, един свещеник, който тогава служеше в Света София, ми даде покана за Александър Невски. Тогава ставаше с кордон от полиция и можеше да се влизи без да имаш покана. А по Александър Невски обикновено отиваха дипломати и хора, нали, там от разни чужденци. Обаче беха направили от вратата на Александър Невски, както е широка, до алтара един кордон от отрядници. Тие отрядници беха един до един и на ръцете имаха отрядник, нали, една червена лента. Беха се наредили, когато човек влиза, проверява го. Нали, поканата и поканат, мини там или там, докато се напълни. Службата си тече нормално, но този коридор остана празен. По този коридор дойде патриарха, признат там, служи и така да. Дойде време, когато свещеника се качи, прочете там на Авона, така на високото, на Авона, прочете тия стихове за Възкресението на Исус Христос и поздрави народа. И каза, Христос възкресе! И ние извикахме, наистина възкресе! Но отрядниците ни заглушиха, като извикаха, къде е? Всички в един глас. Аз съм свидетел на това, че дойде време, когато Господ ще ги изпита. И сега, ако има такива, които са били там отрядници и са питали къде е да се покаят, защото ще отидат при тия богослови и семинаристи, където не са вярвали, че Исус е възкръснал. Апостол Павел пише, ако не вярвате във възкресението на мъртвите, напразна е вашата вяра. Празна е и нашата проповед. Няма смисъл да говорим и да проповядваме за това, за онова. Не вярвате ли във възкресението, там сте. При богословите в затвора и чакат своето осъждение. Хора, които са завършили семинари, богословски факултети, богословски институти, евангелски институти, но не са вярвали, че Исус е възкръснал и се присмиват. Един ден в петицата, в трамвая срещнах сестра Костадинка, тя беше ходила в Америка да
учи за диакониса, да учи библейски институт, евангелски библейски институт. И като я видях, викам, какво става, сестра Костадин? Брат Петре, ако бех останала в Америка, щех да си загубя душата. 80% от студентите не вярват, че Исус е възкръснал. Не вярват. И наистина по-късно имаше едно предаване по телевизията, казаха, направили се едно изследване в американските библейски институти, 75% казаха те, от студентите заявяват, че не вярват, че Исус е възкръснал. И тогава защо го учи този институт? За какво го учи? За висше образование. Аз съм ви казвал тук пример. Нали? Една сестра, тя завърши сега, Светелина, библейския институт, ме вика половината не вярват. Те са отишли офицери, разни такива, за да вземат висше образование. И не вярват, че Исус е възкръснал. Ще вземат висше образование. Но когато че едно нещо е да нямаш светлина, да не си прочел Библията, а да не си на нищо замислил, а друго е да учиш като предмет това, да го учиш и след това да проповядваш, че няма възкресение. Тези хора са пратени там от партията и от комсомола, за да завършат и утре да станат учители по вероучение. За да учат децата, че Исус не е възкръснал. Че това е легенда. Легенда, както някои политици, аз изпомням, имаше интервю с разни политици, точно на Възкресение Христово, и там ги питат, вярвате ли, господин президент, че Исус е възкръснал? О, не, това е легенда. Аз почитам и уважавам традициите на Православната църква, но не вярвам в никакъв рок. Вярвате ли, господин министър председател? О, не, това е легенда. Спомням си главния редактор на вестник Дума Продев, питаха го и него. А вие вярвате ли, че Исус Христос съществува? Да, Исус Христос е голям философ. А вярвате ли, че е възкръснал? О, не, това е легенда. Същия въпрос зададоха и на председателката на Християнското женско дружество, която мисля сега е посланник в Съединените щати. Вие сте председателка на Християнското женско дружество. Вярвате ли, че Исус е възкръснал? О, не, това е легенда. Ето ги. Натъпкане затвора въпада от такива проповедници, учители, които не вярват, че Исус е възкръснал. И сега аз ви питам, има ли тук някой християнин, който да не вярва, че Исус е възкръснал? Има ли такъв? Вярвате ли, че Исус е възкръснал? Да! Ма за какво си събираме, ако не е възкръснал? По-натам отивам в друг отдел на Ада, друг затвор. Там са събрани всички информатори и доносници, които са доносничени против християните. Помотани се като в някакви паяни. Защото какво прави паяни? Плете паяжина да хване мухата. И те са участвали в тая паяжина за ловене на християните. И пише в Езекиил, вие, които правите там птички да ловите, не си ли давате сметка, че ще хванете собствените си души в тия паяжини? Тия хора са навързани, оплетени като в паяжини, оплетени и объркани там, доносници. Там видях също един наш брат, който знае, че е информатор, много пъти съм го срещал и съм му казал, знам къде отиваш. Той вика, не може да знае. И за Бога, може ли да знае той? Ти не да отиваш доброволно от там на пазарата, но кладаш. Викам тук за тия братя от Конгрешанската църква. Откажи се от тази дейност. Ще отидеш в Ада, бе, момче. Нема да отида в Ада. Това не е твоя работа. Това не е твоя работа. Там и той. Бързо. Оплетен в един паяр. Излизам от там. И какво беше моето очудване, когато гледам
че в тая долина на мрачната сянка зданието на ООН. Никой нищо не ми каза за ООН-то, но си помислих в съня, викам, о, значи и те са тук. Какво прави ООН? С какво се занимава? Израел да напусне Ливан. Израел напуска Ливан. Настаниха там Хизбола с ракетите и ония почакат да ги обстрелват. Айде отново. Израел да се дърпне от западния бряг. Дърпа се Израел от западния бряг, почва пак война. С какво се занимава? Много християни, много майки се хвалят и ликуват, че техните дъщери и синове завършват международна политика или работят там при големите и някои от тях вече работят в, там, в Страсбург, други работят в, Брюксел, други не знам къде и се хвалят. Обаче тук в съда се казва, че те са във ада. Европейския съюз, кулата на Вавилон. И тя там, кулата на Вавилон във ада. Знаете, една кула такава, дето е недостроена. Така се върви по нея нагоре. Недостроена, това е техният символ. Е, не беше ли някакъв друг символ, ами си избраха символа, който оскърбява Бога. Интересно беше, че там, в тая долина на мрачната сянка, имаше и две малки стада овци. Овци, които се движат из долината на мрачната сянка. Има и аз се задавах, Господи, какви са ти овци? Там едно имаше едно козле и аз се опитах да го погаля козлето. То дойде към мене така и ме гледа и посегна да го погаля и казвам, какво пиленце, и то стана на пилен. Изведнъж се превърна в пилен. И побегна от мен и започна да дръжте, да бега, да квачи. Но не можеш, знаете, на сън някой път искате да бягате, ама краката не мръдва. Така и то. Това са хора, които са кротки, като овците, но са овчедушни. Нали, казват им, има Бог, и те викат, да, верно, има Бог. След това се срещат със съдействите ви. Абе, няма Бог, бе, той не е възкръснал, това не е верно. Ей, верно, не е възкръснал. Има ли такива хора? Да, има, да. Ми има. Пълно е с такива хора. Те се стараят да угодат на хората. За да нямат проблеми с хората, дали тук пред тия хора ще кажат, има Бог, като влезат в църква, има Бог, Исус е възкръснал, така. Като идат там в клуба, атеистите ще кажат, а, не, няма Бог. Еми, да, няма, няма. Е, това тия хора са тия ученици, които са кротки. Имаше един пастир, да не споменаваме имена, той е покойник. Много силни проповеди. Когато той е проповядвал, това е било преди 9 септември, масово са се каяли хора. Идваха, вика, жени, дъщери на богаташи, на търговци, с капели, на гласени, на такова. Той като почне да проповядва, около амбона, вика, само стане само капелите. Търкалят се, падат, каят се, викат, милост Господ. Но този човек имал много деца, имал проблеми, извикали го в дома на атеиста и там му казали, ако искаш да бъдеш пастир, ти трябва да кажеш, че си се заблудил и че Исус Христос не е съществувал. И той излиза пред. Няма проблеми, вика, тук му казва в дома на атеиста, па там он и си проклади църква. И той му казва, отива си и благодата и чета. И този човек вече вика, моли се, плаче, сълзи рони, Господи, моля ти се. Но няма благодат. Какво казва Исус? Който се засрами от името. И ни се оплаши от тоя извратен и нечестив свят да изповяда името ми, и аз няма да изповядам името му пред Отца, пред неговите ангели.
една нощ сънува, че говориме с един пастир, той говори за вярата в Бога, за Възкресението, но се смее някак се така, хихи, ха-ха-ха. И от небето се спусна една ръка и го плесна през устата, хвана ме мен за ръката и ме заведе в дома на този пастир. Отвори вратата и ме потна вътре. Като ме потна вътре, аз видях на една маса един човешки труп, но без глава. Блъснах вратата и излезнах навънка. Ръката стоеше отвънка. И чух глас, който ми каза, защо бягаш? Господи, вътре смърди на разлагащ се труп. И той ми отговори, където има грех, аз не мога да присъствам. Грехът смърди, като разлагащ се труп. Защо този човек беше без глава? Защото той беше казал на едно място, че се е заблудил и че Исус не е възкръснал и че Исус не е Господ. Ако се отказваме, ставаме трупове без глави и само ще смърдим пред Бог. Затова тия хора са се отказали и трагедията им е страшна. Там ме срещна и една личност, който ми се изпречи на пътя. И не ми даваше да мина по-натам, но аз се скочих срещу него и той се отдърпа. И видях едно място, където имаше различни такива ракети, пиратки, гърмеха и ми се обясни, че това са местата на идолопоклонници. Те са затворени там. И дишат дима на пиратките и на тия илюзии. Но кои са тия идолопоклонници? Ние обикновено, вие знаете, че в Езекиил беше наказана заради две неща. Учи людите ми да блудстват и да ядат идоло жертвено. На времето е имало идоли, на които са принасяни жертви, различни богини и богове, които са мъртви богове. Един такъв идол е сега тук в центъра на София, който е няколко гръцки богини. Нике, Афродита и не знам още коя, са я направили там. Но тук не принасят идоли, нито се кланят на тая богина, а казват, че била символа на София. Символа на София. Днес такива идоли няма. Няма такива. Но има други. Сигурно сте чували дали на мене. Аз гледах футболни мачове и ми харесваха като добри играчи, Котков и Аспарух. Беха добри момчета, играеха честно. Типеха ги, подеха ги сигли, те се стараеха да играят. Но стадиона ревеше. Стадион Левски. Гунди е Бог. Котков е Бог, Локомотив. Котков е Бог. По-късно почнаха да крещат. Стоичков е Бог. Какво е това? Идоли! Ще разбереме какво нещо е идол. Това, което ни отделя от Бога и се застава в нашия живот на преден план, преди Бога. Ако има един матч, на некои футболен матч, Стоичко го ръководи и некои имаш, ти можеш да го уважаваш, и ти предстои едно посещение или една църква или една молитва, виж какво предпочиташ. Дали да застанеш на молитва или да отидеш на матч. Ако отидеш на матча, матчът ти е идол. Има други идоли. Рок звезди, които са на младежите идоли. И ги издигат в идоли. Елвис Пресли. Метали, не знам какви там, не знам кой беше казал от тия рок звездите, че е по-известен от Исус Христос.
Разбира се, аз не вярвам, че е по-известен, нито е по-известен, защото може да е известен там между тия рок фестивалите, които ми се кланят. Ето ги идоли. И вашите синове и дъщери се кланят на идоли и искате Бог да ги благослови. Ами няма да ги благослови. Няма да ги благослови. Една сестра на село там казва, моли се за сина ми, той е наркоман това, обаче като пусна и оная вечер, като пусна там на ду тия рок музики, то ти на бум-бум-бум-бум за пусни, то ще ти се сипе слуха и това го слуша и продължава да го слуша. Ами трябва да се покая. Не може. За съжаление, тая сатанинска музика, музика говоря, е и в църквите. Тя си е в църквите вече. Светът навлезна в църквите. Светът навлезна в църквите. Всеки за себе си трябва да си направи извод. Къде е? Къде се намира? Когато махнаха тялото на Георги Димитров, някои хора получиха инсулти. Плачеха няколко души, аз знам, един полковник, една жена, са изпаднали в такова състояние, че 2-3 години са страдали от страхотна склероза. Това не е склероза, това са демони, които са ги обладали. И Бог казва, праста да се върне на праста. Защо? Да не му се почита тук в целия народ да се клади. Идоли са манифестациите. Аз съм участвал в манифестации. Вие участвали ли? Ама покаяли ли се? Покаяхме ли се за манифестации? Покаяхме. И викахме и крестехме там. ПКП. И други там, Тодор Живко, не знам кои се кланят. Кой е това? Един брат беше ходил на манифестация, и си върви, така без да вика. Един отрядник, като му шибнал един песник корема и вика, викай бе, идиот! Викай, какво? Щом си станал идолопоклонник, трябва да се кланяш. Но мен ми се струва, че митингите също са идоли. Това викане и крещение по митингите също е идолопоклонник. Отива там и трябва да крещиш. И те викат нали, на митинга, кой не скача е червен. И трябва да скачаш. И щом скачаш, ти се покланяш на сини. Кой не скача е червен. Или кой не скача на другия митинг, той е па син. И синият цвет или червеният е станал идол. И там са идолопоклонниците в мрачната сянка. Огромни затвори не можете да си представите натъпкани с народ. Трябва да внимаваме много на това, какво говорим, защото ще бъдем съдени за всяка празна дума. И много често, нямам намерение сега да критикувам пастирите, но трябва да говорим истина. Когато се услужва Господ на вечера, те казват, това не е кръвта на Исус и това не е тялото на Исус, а това са символи. Чували ли сте го? Да. И в съдния ден Бог ще ги пита дали са символи. Не, така. И излиза, че Исус Христос е лъжец. Ми той казва, какво каза на апостолите? Вземете това е моето тяло, което за вас се разчупва. Вземете и пийте това е моята кръв, която за вас се разлива. Кръвта на новия завет. Исус го казва, не съм го казал, а не, той не може да, това не е неговата кръв, защото той още не беше си провял кръвта, той още не беше се разкъсвал тялото. Ами човече, той е творец на Вселената, чрез него е сътворено всичко, което съществува. Колко е за него да направи кръв или да направи плът? Какво е за него? Направи ли той в Кана Галилейска водата на вино? Вода ли пи стария свят? Вода пие, ма казва, че е вино. Какво за него е лесно да направи и виното на кръв? По същия начин. Това е кръвта на новия завет. Това не е символ. Затова внимавайте какво взимате, какво правите и да си оправиме живота, защото ми казват, че ада е пълен с християни.
претъпкане ада с християни, огромни зали, напити един в друг. Един свещеник сънувал за един руски епископ, че е в ада. Точно така го е сънувал в един затвор, там в затвора, в обща килия. И вика, младико, какво правиш тук? Ти цял живот служиш на Бога. И служих, вика, на Бога, обаче бях невнимателен. Имах един приятел атеист, който постоянно спорехме с него и се препирахме. И той ми беше дошъл до гуша и не исках да го слушам, когато той говореше, аз си мислех за нещо друго. Но един ден той казал, без да го чуя аз, какво говори и говорил, владико, Исус Христос не е съществувал, бе. Той не е възкръснал, бе. Но той не го е чул и му казал, нали? И той казал, да. Да, за да му угоди на него. Имали ли сте случаи, когато говори некои, вие знаете, че той говори глупост, няма, за да се откаже. Но не е добре, да. Нема да. Кажеш ли да, ти си се отрекал. И за тая работа, че он е атеи се казва, Исус Христос не е възкръснал, владиката казал, да, айде там, затвор. За всяка дума ще отговарям. За това, защо ми се дават тия неща? За да се събудим. Да се събудим, защото спим опасен летаргичен сън. И си живеем как си искаме. Светът е навлезнал здраво в семействата на християните. Здраво е навлезнал. Идоли колкото искат. Алкохол, цигари, наркотици, всичко това са идоли. Щом не можеш без цигарата, а можеш без Бога, значи цигарата ти е станала идол. И ти е станала Бог. Е тук идва едно младо хубаво момиче, като отидах към нея и замери се на никотин на цигара. Викам, искаш ли да се молим Бог да те освободи от цигари? А, о не, брат Петър, това ми е единственото удоволствие. Значи единственото и удоволствие било кафенцето и цигарите. Това ти е идол и не може да се освободиш от него. Внимавайте, брати и сестри, тия предупреждения не са случайни. Много хора ще се събудят където не трябва, защото не искат жените да се покоряват на мъжете си. Не искат мъжете да обичат жените си, ами се заглеждат по чужди булки и чужди жени. И това е голем грех. Много хора ще се измамят в съдния ден. Ще се измамят. Казвам до това, защото знам, че и между нас идват хора, мъже, които изневеряват на жените си. Тук между нас идват и жени, които изневеряват на мъжете си. Ще се събудите в ада, ако не спрете, защото покаянието значи изповядване на греха и оставяне на греха. Оставяне на греха. Тогава нещата се оправят. Наистина има там една заповед на апостол Павел, нали, тялото на жената принадлежи на мъжа и тялото на мъжа принадлежи на жената и много често някои сестри поради тая причина правят мъжете им да прелюбодействат. Защото са се оженили, а искат да живеят като девици. Еми не може. Щом сте се оженили, сте се омъжили, трябва да живеете като семейни. Това не е грях. Брачното легло е свято, ако си вдовица или нещо подобно. Но има нещо друго. Не се завличайте от разни, от всеки вятър на учение. Защото тук между нас има хора, които се изпървят. Отначало аз няма да се жена, аз нали, че ставам монах, аз такова. След това, това е грешно, трябва всички да се женят, всички да се омъжват. Това е също грешно. Защото Исус Христос го казва, не го казва малко. Има хора, които са се родили скопци, има хора, които са скопени от човеци и такива хора са били евнусите, които са пазили в храмовете и в царските дворци. И некъде пише в Притчи, че те ще получат много голем тяло, че не са живяли такъв живот, въпреки са били слуги там на царе или на храмове. А има и такива, казва Исус, не го казвам аз,
които сами себе си са скупили за небесното царство. Това са монаси, манекини и хора, които са обрекли да не се женят и са дали този оброк. Но в този сън видях монахини, които са в ада. Те са дали този оброк, но не са го удържали. Епископи и владици, които са дали оброк да не се женят, на нестяжение, а съвършени са тия грехове и са там в ада. Ако искате, идете, препоръчвам ви да влезете в храм паметника св. Александър Невски, да влезете в средата на храма и да се обърнете на запад и да погледнете горе. Има една много голяма картина. Страшният съд. И художникът е служил една монахиня в рая, една в ада. Един цар в рая, един цар в ада. Така че не зависи, един сиромах там в рая и един сиромах в момента го съдат и той заминава за ада. Така че дали си цар, дали си царица, принцеса, дали си говедар, овчар, това няма значение. Важното е дали вярваш на това Слово Божие, дали го вярваш, дали го приемаш или се съмняваш и угаждаш на хората. И говориш на хората, еми да, може би съм се заблудил. Ако си се заблудил, заминаваш се. Казвах ви от ония дни. Хора, които говорят за възкресение на мъртвите и се подсмиват, те не вярват на възкресение. Те се подсмиват вътре духа и те не вярват. Затова пазете се от такива проповедници, които ще ви кажат, да, Христовото учение е социално учение, то е за братство, равенство и свобода, но за възкресение на мъртви да не говорим за такива неща. Да знаете, че това не е Христово учение. Това е учението на Антихриста, който говори за братство, равенство и свобода и ние знаем какво братство съществува на земята и какво равенство, където милиони хора умират от глад, а други не си знаят парите и не си знаят богатство. Това е, което имам да ви кажа, молете се за мен и аз разбирам, че това Господ иска от мен. Отделете ми го за работата, за която съм го призвал. Да ми показва нещата и аз да ми ги казвам, за да се събудиме и да видим къде вървим. Защото много християни ще се събудат в ада. Ето аз видях оная нощ, че ада е пълен с християни. Пълен с християни, които казват, аз съм християнин, но не вярват, че Исус е възкръснал. Аз съм християнин, но лъжат и крадат. Аз съм християнин, но блудстват и прелюбодействат. И пет пари не дават. И считат, че това не е грех. Направо го считат, този ден говорех с една млада жена, повярвала, извинявайте, че ви го казвам, но те го считат блудството, все едно като някаква естествена нужда. Все едно, че ходи на туалет. Еми вика, аз като студент, колко съм ги правил на тия работа. И покай се, ма това е нормално. И как ще е нормално? Така ли пише Библията, че е нормално? Така ли пише? Не. Да, и сега ще ви прочита нещо, какво става по този свет. Да се събудим християните и да сме будни. Защото това става и тук. Сега, брат Лазар, не знам как се казва, че това депутат не го забравих. Дето го има. Професор Козовски. Професор Козовски. Знаете какво направи той? Лазар беше го снимал в едно интервю. Не искам да обиждам никого, но неговите думи беха. Българското народно събрание е едно морално блато. Морално блато. Там има най-много 4 души морални хора. Един много известен артист стана в Народното събрание и се хвали с гениталите си. Какъв бил мощен и не знам какъв бил. Е, това е падение на нацията. И той казва, питаме го сега, за кого ще да гласуваме ние, на кого да кажем на християните. Много съм затруднен, господа. Много съм затруднен. Народното събрание е морално блато. Това е положението. И вижте какво става по света и какво става и тук.
И българи ги хващат там с педофилски истории, с порнографски истории. И от това ли ще печелите пари? Наистина много се печелило от това нещо. Идещия Содом и Гомор. Педофили правят партия. Искат узаконяване на секса с деца и животни. Холандските педофили ще формират политическа партия и ще искат законовата възраст за сексуални ношения да падне от 16 на 12 години. Съобщи Ройтерс. Освен това, любителите на детската плът ще искат узаконяване на детската порнография и секса с животни, с което вече предизвикаха масов гняв. Партията Благотворително свобода и разнообразие обяви в уебсайта си, че ще бъде официално регистрирана в сряда. От формацията допълва, че искат законовата възраст за секс с деца да бъде свалена на 12 години и в последствие да отпадне дори и това ограничение. Забраната просто прави децата по-любопитни, коментира Ад Ван Денберг, един от основателите на партията пред вестник Алгемайн Тагблад. Искаме да превърнем педофилията в дискусионен въпрос, каза още той. Добавяйки, че проблемът е табу за 1996 година, когато в съседна Белгия избухна скандал по случая с насилване деца от Марк Дютру. Искаме да влезем в парламента, така че да имаме право на глас. Тия мръсници искат да влезем в парламента. Другите политици говорят за нас само по негативен начин, като че ли сме престъпници, като че ли па не сте. Заяви осудено Ван Денберг пред Ройтер. Холандия, която вече има доста либерална политика по отношение на леките наркотици, проституцията и гей браковете, бе напълно шокирано отказано. Социологическо проучване, разпространено в медиите във вторник, показа, че 82% от хората в страната искат кабинета да предприеме мерки, така че да спре новата партия. 67% казват, че проповядването на педофилия трябва да е незаконно. Дясноцентристският депутат Гер Уайндърс заяви, че е помолил правителството да проучи дали партията с такива болни идеи може наистина да бъде формирана. Формацията иска частните колекции на материали с детско порно да бъдат детайлни, въпреки че от друга страна подкрепя идеята за забрана на търговията с такива материали. Освен това, групата иска порнографията да се излъчва през деня по телевизията. Като само порното с насилие да бъде изпратено в късните вечерни часове. Дечицата трябва да получат сексуално образование още след като проходят, а 16 годишни тинейджери трябва да могат да се снимат порнофилми и да проституират легално. Освен това, от партията искат секса с животни да бъде узаконен, въпреки че насилието над животни трябва да остане нелегално. Последният пирон за битва в формацията е, че всеки човек трябва да може да ходи гол на обществени места, да ползва свободно леки синтетични наркотици, а за капак всички да могат да се возят безплатно в градския транспорт. Ето, това става плана. Содом и Гомор, ще дойде в България, не се предишка. Ето, хванахме го нека българин и той участваше там в хората. Филми и така нататък. Содом и Гомор. Знаете ли на къде върви този свят? Към Армагедон. Натам върви.
към Армагедон и всеки от нас да си оправи връзките и да знае как да държи в святост своя си съсъд в святост, защото е много хора се оплакват, че са нападани от демони, от сексуални демони. Възрастни хора ми казват, жени и мъже над 80 години, твърдят, че ги нападат сексуални демони. Нощно време не могат да спят. Не могат да спят по цели нощи. От ада излизат песове. Поради врачките, поради гадатели, поради това, че екстрасенси, поради спиритисти, които викат и използват захарчета, сверички, нали, разни там средства за гадание. За съжаление, такива хора има и по църквите, гадатели. И ние предлагаме да се молим и Господ да ги разкрие. По църквите имаме гости. Една стара пенка от православната църква казва, брат Петре, отивам на църква Света неделя и една женица ми дава едно бурканче, вика, с жито. И вика, изеш го за здраве на моя силни, на кой там. И аз го вземах, добре сестро, ще го изявам дома като сина и го изсипах в чинията и нещо блесна там. И като блесна вътре, погледнах живак. Живак вътре в храната, да я отрови. И това е в църквата, в храма. И вика, аз ти го казвам пред Бога, ти говоря, може ли да имам доверие на тая жена повече? Да се молиме Бог да разкрие всички магиосници по църква, всички гадатели, всички брачки, да ги разкрие църквата, да се очисти от тези поклони. Те се промъкват и се правят на християни. 40 000 регистрирани брачки в България, които се наричат православни християни. И си слагат православен. И си ходят, палят свещи, домовете им има икони и гадаят, врачуват. Баят, кълнат и какви ли не други дела.